Пролетта дойде, а с нея и доброто настроение. Отново ни се иска да се смеем, да флиртуваме, чувстваме се добре. Твърди се, че през пролета при здравия човек хормоните се активират. Повишеното сексуално желание при хубавото и топло време си има своето научно обяснение. Слънчевата светлина произвежда, чрез нея ние произвеждаме двата хормона на щастието, серотонина и мелатонин. Излагането на слънчева светлина повишава отделянето на редица хормони. При мъжете нивото на сексуалния хормон тестостерон през пролета и лятото е с около 30% по-високо, отколкото през есента и зимата. През пролета и лятото на мъжете, не само на мъжете и на жените, хормона се качва не на 30, а на 100%. Що се отнася до настроението, важно е да се знае, че който прекарва повече време на открито, може да го подобри. Положителните емоции се развиват най-добре при 23 градуса температура. За TV7 Ваня Бонева.